Здрасти, искам да се обърна към фената на Евчо Бокс. Здравейте, хора! И това са последните минути в Резово. Това прекрасно село с уникалните птички, които се чуват дори през нощта. И чакаме автобуса или маршрутка, което обаче не идва. А трябваше да е тук вече, но не идва. И може би съм го изтървал. Ти как мислиш, тата? Изтървал ли съм го? Ако не, трябва да го хвана в 4 часа чак. Май... е била от 7:30. А сега е 8. Какво правим? Да, отивам да питам магазина. 7:30 е, ама... 7:30! Сега ще ме закара до Синеморец, за да си хвана автобуса, защото, както знаете, го изтървах. Да, много съм умен. Карай. Ай. Сега сме в Ахтопол с Чичо. И това е нашето барче, което постоянно ходим с моите авери. Къде ще няма информация? Ето виж от стила, факт. Шит. Автобусът идва в 12:45. Сега ще се почуткаме. Да. О, вижте, фара. А то стане за платиране май. Той има вълня, това платиране сега. Тръгваме сега от Ахтопол. Компанията е свежа, така че ще се видим направо там. Добре, пристигнах в БСКС. И отивам си в автобуса. Точно съм пред нас и пак започна да вали. Тук се чуват някакви дрелки. Друго си ме влезло. Се чуват птички, с дрелки. Тук няма птички няма. И вали. Малко стара. Здравейте, сега сме с Ели. Най-накрая виждате, много ми липсваше. Та, сега ще ти разкажа как взех големия вълк. Да. И го закарах в Резово. Хванах го за ушаците. Да. Да. И веднага го заведах в Резово. Обаче ние с малкия вълк сме приятели, само с големия, нали? Да. Той какво ти прави големия вълк? Хапи ми. Хапи! Много лош този вълк, бе. Много. И какво друго ти прави? И хапи тука. О, дай да цунам. Дай да цунам. Да. Няма, ние ще го набием, нали? Да. Ще го нашамарим. И ще му дърпаме ушите. Да. И какво друго? И какво друго? Шамари. И какво друго? И така. Така. Кобараш, бе, ей. Нищо. Ей, как нищо? Айде, спирай. Спирай. Аз отивам на зала. Отивай на зала. Свършихме зала, слънце пече, много е добре. Това ще е песен, на кой беше на Радоша? Черно море. Много е добре, слънце пече, още по-добре. А ние давай. Това не беше Тодор Колев, бе? Да, нещо такова. Хубаво, айде, ние отиваме към Лидо. Може Какво ми правиш? да палиш. Какво ми правиш на устата?
Защо заставил? Така. Добро утро. Сега вървя към училище. Ние сме в Даскъл. Сега в коментарите. Да, вие кажете ли сте? Да. Кога мислите да станете Мис Playmate? Когато навърша 20 години. 20? Тогава ли трябва? Не, по принцип. Ти искаш да си. Или 19. На микрофона, защото иначе не се чува. Добре, аз съм завършила поне училище. Да. Разбира се. Как няма? Ти стана ли на 18? Да. И как се чувстваш? Ми още не съм го усетила. Нали, много е странно. Нищо, едно и също е. Днеска бяхте учителка по италиански. Как мислихте, че се представите? Перфектно. Браво, и аз мисля така. Трябваше да се Секси учителки. подготвя. Чао, Лошо. Чао. Чао. Бележа, нямам мега много стаж, ама само мрежа и когато вляза на терена всички викат вой, кой е той? Bitch, Сега, двамата с Ели, отиваме, кръчеме. На магазинчета. Да, до Лидъл. Лидъл. Навънка вали и Елия ме пази от дъжда с нейното чадърче на Елза. Елза и Ана. На Ана и Елза ли? Да. Ами Олаф? Ама Олаф при нас. Ана и Елза пада. Оглежда ми се. Минаваме бързо. Чика. Уаа! О, но! О, но! Но! Сложихме в количка. Айде, влизаме. Готова ли си? Как се чувстваш ли? Много ли боли мелънка? Да. О, много хора, бе. Това Лидъл. Кой искаш сега да си вземем? Искам чипче. Добре. Какво друго? Какво друго искаш? Има банан. Бананите са много скъпи. Бебе. Чао, Елио. Чао, Елио. Искам да. Няма, спокойно. Готови сме? Много слушаш мишленцето. Айде, че много тежиш. И турбата трябва да държа. Бах ти. Бах. Опа. Айде, ще се видим утре. Дай тук. Добро утро. Обичам се, отивам на Даскъл. Сега сме в Даскъл. И получих информация от един мой приятел, че някой от вас... някой от вас му е звънял. Сега ще да го видим. Здрасти, искам да се обърна към Федото Невчо Бокс да кажа, че този номер не е негов, а е мой. Аз съм страничен човек и не иска да бъда безпокоен от вас, феновете. Обичайте Ивчо Бокс и го абонирайте. Ивчо Бокс! Чак! Да, става някакво недоразумение просто. Иначе, просто питайте, моят номер е 080. Съжалявам, падна ми батерията и не помня къде стигнах. Значи сега ще имаме литература. Фиджет спинър. Мочета. Ще се видим по-късно. Малко саличка. И после не трябва да забравям да ходя в магазин.
Lidl, спонсор, моля се. Смишленцето се прибрахме. Да. И мисля това да е за днес. Не забравяйте. Абонирайте се. Дай вас. Коментирайте. Харесайте, споделете. Ще се видим. Съдте дена. Дай тук. Ади пак.